Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 15. Защо започвам до пералнята ми? Изобщо не знам. Днес също се очертава да бъде много интересен и вълнуващ ден, който ще прекарам заедно с Дайхман, защото съм част от отбора на стилните, за който ще си говорим малко по-натам във видеото. Но сега трябва да излизам, тъй като отивам към салон за красота Коко. Много хора ходят в него, няма как не сте го чували, не сте го виждали, освен ако нямате Инстаграм. Аз никога не съм била, но отиваме там, за да разкрасим момичето, което стана победителка в играта с награди, която организирахме заедно с Дайхман. Тя се казва Ива и всъщност пътува от Кърджали. Тук ще написа, че е пристигнала, мисля, че точно пред салона. Затова аз скачам в таксито и отивам при нея и след малко ще се видим отново, когато сме там. Искам да видите, аз съм си с раничката на Кайли и Кендъл и с обувки от Дайхман нови. Та-та-та! Till Christmas Day, everything's ready. Snowflakes are falling, snow angels being made. But all I really want is you. All I really want is you. All I really want. Ето сега точно ще мине кола, просто аз съм гениална. Ние до сега бяхме в Коко, тук отзад. Това сигурно сте видяли кадри с музичка. Ива е при мен, сега ще ви покажа. Виж колко си хубава! Вижте колко е красива, направиха и коса, грим. Тя вчера между другото е била рожденничка. И ми даде на мен подарък. Представете ли си, вместо аз да взема на нея подарък, тя ми подарява на мен, ще ви го покажа. Искаш ли някой да поздравиш? Мъжът ти, например. Да, как се казва той? Мирослав. Много поздрави на Мирослав. Да. И че ме убеди да дойда. Понеже се леко бях разколебала. Аз трябва да му порадя на него подарък, значи. Има си и ново пълто. Много си хубава. Сега отиваме в Сердикамо, къде ще избираме дрехи от Лайкики. Но там не мога да снимам. После ще снимам. Да ви покажа дрехите. Ние сме вече в Дайхман. Междуто има намаление сега. Ако се интересувате, моите обувки, ето ги. Ето ги обувките ми. Тъги чантите на Кайли и Кендъл. Моята раничка тук. Тези ми харесват. Една, ако някой си интересува. Търсим боти в момента. Нали така, боти? Да. Моите и харесват. Търсим нещо подобно на ток. Не. Не, равни. Аз съм за равни. И да отиват на колкото може повече неща и на новото пълто. Харесахме един си такъв детайл кафе. Ето от тези сме харесали, да ги видим. На тези се спряхме, отиват си с пълтото. Имат си такива много готини детайли. Вижте кои обувки си избрали. Най-хубавите обувки от целия магазин. Снимам до елхата. В момента се провежда фотосесия. Сигурно сте видяли кадри. Искам да ви покажа много готино дърво. Имах много готина украса и сега ще покажа Ива как я снимат самостоятелно в къщичката. Ето тук има една къщичка и вътре е фотосесията. Това е много хубаво място да си доведете детето между другото. А това е елхата, която е огромна. Здравейте на другия ден. Чакайте да ви подпра, както винаги някъде. Секунда. Може би пак да се вижда елхата. О, куче, здрасти! Така, вече сте закачени на някакво свещи и сме пред елхата, за да краси. Вчера не успях да завърша влога. Последното нещо, което сте видяли е как съм в Сердикамо и снимаме фотосесия заедно с Ива. А сега искам малко повече
искаше да ви разкажа за това какво точно представляваше деня и какво е отбора на стените, за който ви споменах още в началото на видеото. Това всъщност е една инициатива на Дайхман, които празнуват тази година 10 години откакто бранда съществува в България и искаха да подарят на 10 дами едно изживяване целодневно, което е подарък от Дайхман към тях. И всъщност всяка една от победителките беше придружена от блогърка или влогърка. Ще изпиша така на екрана информация, също така ще оставя полезни линкове в описанието. Има специален сайт, който да отпразнува всъщност годишната. Там може да видите снимките на всички момичета, които вече са били избрани. Всъщност Ива и аз сме последни от кампанията. Може да видите как всеки е избрал да прекара деня си, как е минала трансформацията на момичето, прическа, грим, къде е била фотосесията, какви обувки съответно са избрали. И да, победителката в играта, която проведох аз, се казва Ива, с която се запознахте вече. Първо отидохме в Коко, които са партньори на Дайхман за тази кампания и направихме една много красива според мен прическа, така с вълни на Ива и на здраве. И ти ли искаш да участваш? Ти не можеш, ти си прекалено лутитив. Хайде сега се отдръпни. Също така в Коко и направиха и много красива грим визия, много елегантна, изчистена. За мен беше най-важно Ива да се чувства добре в кожата си и според мен една жена е най-щастлива. Иска се носи с самочувствие, когато се чувства комфортно в кожата си, когато е удобно. Затова не исках да изкарвам Ива много от зоната и на комфорт. Исках да се чувства красива, с хубав грим и хубава прическа, но не исках нито едно от двете да е много далеч от нейния стил. След това, ох, този кабел отзад много ме дразни. Сигурно не е само мен. Чакайте. Така май по-става. След това отидохме в Сердика Мол, където бяхме в магазина на Дайхман, откъдето Ива си избра обувки. Избра си същите като моите боти, което много ми хареса. Казах и, че е направила най-добрият избор. Тъй като тези боти са много хубави. Аз даже тук до мен съм си ги взела, за да ви покажа варианта с черните връзки, тъй като вчера във влога не можах да ви покажа. По принцип са изложени в магазина и Ива си ги взе с тези, които са с животинския принт връзките, което е много готин акцент. Но всъщност в комплекта ботите идват с черни връзки, които може да смените. Аз смених моите, за да може да сме двете с различни обувки. След това отивахме в Лайки, където не им беше позволено да снимаме, но успяхме да си изберем туалети. Аз избрах една бяла блуза и един черен панталон, така с черно и бяло. Ива си избра една много хубава блуза, която и се връзваше с връзките на обувките и също така и ни дънки. И сега, моля ви, искам да ви покажа, по-рано във видеото ви казах, че Ива ми даде подарък. Тя, която на ден има рожден ден, ми носи на мен подарък. Погледнете колко колено и красиво и колко мило от нейна страна. На мен ми стана толкова неудобно, аз и на нея казах, вместо аз да и нося на нея подарък, за това, че е била рожденичка само преди няколко дни, тя на мен ми носи подарък. Така че, докато беше в пробната в Лайкики, знам, че много си хареса блузата, с която беше на фотосесията, затова я купих, така че това е моят подарък към нея за рождения и ден. Но аз лично си прекарах чудесно и много благодаря на Дайхман за това, че ме направиха част от тяхната кампания. Надявам се и Ива да си е изкарала добре. Съвсем скоро ще може да видите и снимките от фотосесията. Ако ме следвате в Инстаграм, може да ме последвате. Там ще ги кача. Също така ще бъдат качени и на официалната страница, която е специално създадена за годишнината на Дайхман 10 години в България, към която ще оставя линк в видеото. Също така ще оставя линк към ботите, тъй като в Инстаграм публикувах сторита от деня и в някои от тях се виждат ботите и много от вас ми писаха да ме питат откъде са. От Дайхман са. Ще има линк към тях, ще има линки към други обувки, които показвах в видеото от магазина. И да, мисля, че това. Вчера не знам дали ви казах защо не съм завършила видеото, просто се прибрах, започнах да редактирам, бях много изморена и заспах, реших да не се пренатоварвам, затова го завършвам днес на другия ден. Но се надявам да ви било интересно и така да сме ви припредали доброто настроение, което цареше целият ден. Не знам колко полезна информация има в това видео, но поне ако някой си е харесал обувки, знае къде да ги намери. Ще се радвам да харесате видеото, ако ви е харесало и ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. Също така вижте каква е играта с награди днес и може да вземете участие в нея. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прекръщам ви и до скоро!